Ходете му гледайте фотошопите. Защо съм най-отзад бе? Защо съм най-отзад бе? За да можеш да влизаш на всички. Как се скачаше бе, Иляна, с кое копче се скачаш? Е, с ема, не знам. Не ги разбира бе. Три, две. Кое скачаше бе, кажете ми, с пейс? Де се скача май, с е. С е. Каман. Се пуска парашута. Давайте. Това пич реши да скочи като... С кое, кажи, с кое беше? С е, колко пати не ти кажа? Не бе, ой! О, успешно! Уху! Като идиот си изфърлих. Как съм 11-ти бе, брат? О, четвърти! Найс! Айде, излитай бе! Що много знаеш? Какви са тия тунели бе? Къде сме бе? На кой свят се намирам аз? Помощ! Нагоре ли съм, надолу ли съм, не знам какво става. Добре, аз не мога да се кача на това. Изгубих тотална ориентация за света. Не знам, наляво ли, надясно ли карам. Това ми се върти. Ай, ужас! Мозъка ми превъртя просто. Дени майко, ще е това бе, вате? Човек, мозъка ми превъртя, ти казвам. Не знам... Аз съм още на старта. Не бе, брат, мале, тоя как го изхвърлих. Ще е това бе, човече? Тоя как го изхвърлих тука? Аз съм тройка. Това е главата, че ме заболи. Какво? Надолу! Айде с парашута! Аз не мога да направя първия, съм сериозно. Е, баси фейлъра си. Не знам защо няма мощ от нещо. Айде! Добре, аз запазих добра позиция, като знам, че в началото... И аз запазих добра на 17-то място. Е, баси фейла. Дери, тука ми стана лошо в този тунел. Тука ми стана лошо в този тунел. Е, ти още в тунела ли си? На къде карам бе? Ужас! Ау! Защо включих парашута бе? Аз съм пълен малумник. Оле, то пич ме надскочи! Чао! Той е па! Какъв го изритах! Какъв е тоя смех бе, злата ти? Да? На къде са? Оф, не знам какво става! Три некъм как го ударих, наприх предно завъртане некво въздухо и палцерех. И даже му помогнах на това. А, не, обърни! Обърни се за ме! Завърти! Газ! Много бавно се обърна! Това... А, защо ще стане ако натиснем мел от тунел? Нищо, ще скочиш като бастун. Много тъпо се завъртях тука. Колата ми се улющи цялата. Ау! Лъсна те! Нека за малко да изфърчи зад мене. Браво на него! Олей, те ме настигнаха, бе! Пак ли тунелите, бе? Мале, това са... Уу, yeah, love за теб, Shadow! Мерси за чера, бро! А, от някой пак си чувам гласа, не знам от кой. Кой е на тон клони? Намалете си звука! Какво правите, бе, хора? Вие добре ли сте, бе? Дежавю! Какво дежавю, бе? Ти имаш и такъв в тази глава. Айде! Дано някой фейл не на тоя лупинка, ама нещо не ми се верва. Това е твърде лесно. И сега гледаш аз го фейлни направо... Види Унуфри, беге. Да бе, Унуфрито е тука. А трябва си по-жалах дори от Васе, за да фейлнеш на това. Аааах! Фейлнах! Аааааа! Трябва си по-жалах от мен, аааааа! Желкар! Нека към то буклук Унуфри ме бутна! Ох, чакай, прелетях! Мале, тук е много бъркано, много... Бутламе, идиот Унуфри! Аз само го направих и, нали, накрая точно на това, нали, някаква права. Не! Той ме яхна! Мега Хекс, какво правиш бе, брат? Оф, да ти шибам живота! Човек! Защо? Диди майко... Диди! Але, какво беше този звук? Мале, ще ти извада всичките зъби след малко. Изрод такъв. Това състезание няма край бе, 5 минути вече го играм почти. Ох, той е зад мен. Човек, Мега Хекс е почвал да играе баси полото. Само това мога да ти кажа. Абе, монстра, къде е бе? Той да не лефна. А, чай, той изобщо не игра. Ха-ха-ха, ретард. Абе, сега къде трябва да скачаме? Пак трябва да ходим на Майнатаун. Окей. Абе, аз това ще го взема почти без парашют. Та, няма, вайко, бе. 100 пъти ме бутнаха, бе. Е, нема лошо, злато, това е за здраве, нали знаеш? Не е убаво, бе. Как че не е, бе?
Ох, пак ли трябва да скачам, бе? Леле, финиша е пред мен, аз съм трети. Не! Хайде! Тука сме. Бием прекъсвачите. Айде! Finish it, bitches! Графиката ти на GTA все едно е, че е лоу. Еми брат, купи ми нов компютър и все едно, че ще е на утра. Let's go! Какъв то танк обърна? Какъв танк те гори, бе? Човек, има обърна танк и... Какъв танк, бе? Ти добре ли си, бе? Хора, той е на... Сапли си, бе? Той е на тежка тревичка. Танк вика. Какъв танк, бе? Той... Той няма... Има танк, бе? Леле, мале, танк вика. Добре, кажи ми тогава как ще обърна. Отдера те замия, това се чуда. Ааа, не. Танкче, леле, мале. Тежки халюцинации. Кво искаш, бе? Айде, дърпай. Не, дърпай, ама ти дръпна. На мен ми скривиха гумата. Ех, гледай да не ти скриват друго. Да, сега нямам никаква мощност, човек. Не, монстър е, не дей с лошо, брат. Монстър, добре. Аз и монстър за сега се конкурираме. На първата позиция. А там ще първи. А, добре, разбрахте. Да, взимам от пусти. Оу! Пушиница! Добре, тук сега се опушим и направо... Айде, ще малко ми остана. Кажи някаква напушена трева, бе! А, храна! Мърдай! Аз път... Предсакаме е много лошо. Напушена трева. Опушена храна. Ужас. Нещо... Мозъка ми се е размлатил. Тия желирани бомбони... От трети на 16-та позиция. Много добре. Точно пред чекпоинта паднах. Е, нема лошо. Пред него пати. И заради тебе. Е, какво заради мен, бе? Какво да направя, че се буташ в така наречените невидими танкове? Аз се можах да спрям, радни се. Чакай малко за... Е, брат, защо, бе? Ама защо на мен говориш, като аз съм първи? Не, монстре! Чакай, че мене така ме чупнаха отзад, че направо отпред го усетих. Оу. Ох, абе да ти факам и колчето, да ти факам. Еба се спрям и за силката. Стой, монстре, стой! Стора ти взема от буста, пусни ми бе брат, пусни ми, аре бе! Никой не ми пуска цял живот! Дори и ти, монстъре! Защо така бе брат? Их, мале! Ох, абе, тоя дим ме дразни! Унуфри е зад мен, е Унуфри брат, изчезва тука! Ходи в някой филм! Ааа, пак май ще ми потече кръв, фак! О, настигам те! Добре, вече съм 12-ти. Тука леко го клъцнах монстъра. Съжалявам за което. Като има такава голяма задница, какво да го правя? Ух! Дай, брат! А така, в тунелито сега! И сега ще те настигна и задмина. Само му дай! Дай! Оле, чайте, че тия тука къв късмет вадя на розовите и на тия въртелешки като цяло. Айде, ту! Ба-бай, май френд! Аз съм 10-ти вече или 9-ти, не знам. Тука монстъра се изстрелва с бясна скорост! Ама нещо... Ох. Не пред мен! Их, да те шибам, как ме... Ох! Не така! Ей! Лошо тия! Айде в космоса! Е, ти си девети, аз се боря за първото място! Е, той е! Откъде изкочи? Е, къде бе? Ей! Мале, от първи четвърти! Мале, тия изкочиха над нас! Ох, монстъре! Брат, съжалявам! Нямаше на къде да мина! Е, защо затичаш, бе, пич? Ей, тука нямаше къде да мина. Да. Айде, пуси. Не, отирах в чипките. Фак чекпоинта. Не взех чекпоинта. Не, заклещен съм да шибам живота си, да шибам. Не. Схвана ми се крака. От първи на седми. А, не. Това и да съм го сарувал, нямаше да стане. Оф, фак. Стой, дай ми буста така. Бай.